Здравейте и добре дошли в новото видео. Аз съм вашата пишман мама, а ние отново сме на нашата любима локация в Банско. Тък му се разтоварихме и сега се опитваме да стигнем до рецепцията, дано ни приемат. В днешното видео ще си говорим за... Тях да казвам, че в днешното видео ще си говорим за нещата, които Влади може на годинка и 3 месеца. И той се спъна и падна в краката ми. Ще си говорим по принцип какво се очаква и какво може да прави той. Надявам се да ви е полезно, а в момента ритаме топка на паркинга. Айде, бърза! Така, в това видео няма да си говорим за хотела, него вече сме ви го представили, но се връщаме в нова конфигурация с баба и Леля. И така, да видим, това ни е първата почивка без тате. Стълбите! Хайде, танци! Танци! Казвам набързо апартамента. Ето. Това ни е кухнята с хола. Така. Нямаме пресянка. Ето това е тяхната стая с 2 единични легла. Тук имаме баня. Ето това е нашата стая с младши. Ето с спалня. И ето имаме отделна баня. Терасата е обща за всички помещения. Наснимахме се и сега е време малкия да яде и да се оправяме за басейна. И така започвам с нещото, което най-много може би интересува мамите, когато мине годинката. Говоренето. Говоренето реално към тази възраст, поне това, което съм чела, средно за децата, всъщност минимума е да казват срички, различни и също така да го има това бебешко говорене, дърдорене. Естествено някои деца са много по-напред от други, могат да казват цели думи и така нататък, но според мен най-честото, поне което аз съм срещала, е, че казват мама, тате, евентуално баба, дядо, нещата, които са с еднакви срички и са по-лесни за произнасяне. В нашия случай Влади казва мама, тате, отскоро казва ало. Опитва се да казва и новото му, всъщност не новото му, реално като стана на около годинка, започна да казва как правят животните. Кучето е бао-бао, котото прави мяу и какво друго. Сега сме на кокошката, която прави коко. Или всъщност не сме сигурни дали това е коко или кака. Ползва го много така по странен начин. Добре, тук е малко шумно, тъй че спирам. Животните имат най-голямо влияние, най-интересни са му и там учи най-много нови неща. Иначе естествено казва да, не, казва пампа, казва амам, но това е от доста време вече, там от първите думички. Всички тези неща ги ползва. Не мога да кажа, че напълно осъзнато ги казва, особено да и не. Не го казва по-често, тренира от сега. Та в общи линии говоренето към момента е по-скоро с сочене. Но като цяло се разбираме. Мисля, че е доста по-добре от преди това. На мен повече ми харесва сега. Върви някаква комуникация, може да ти каже горе-долу какво иска или поне какво не иска. И е доста по-лесно от бебешкия период, когато въобще не знаеш за какво става въпрос и какво точно иска детето. Също така
В случая, когато започне да сочи, реално просто иска да му казвам разни предмети, как се казват. И той не ги иска винаги да ги държи, ами просто да му ги кажа как се казват. И така, другото ново, което наистина просто беше драстична промяна, след като направя една годинка, е, че стана тотален фен на книжките. Допреди това книжките само се ядяха и се хвърляха и се късаха, но след годинка и един и два, все повече имаше интерес към книжките. Първо започнахме с тези книжки, които са с движение, с пръстчето, мести различни неща, които наистина му бяха много интересни. В началото въобще не умееше да го прави, но с времето се научи и също така сега пък му е интересно вече самите картинки, кое какво е, как се нарича и как прави. Сега имаме и книжки, които са без движение и в момента се забавлява с това да му казвам кое как прави. Като най-трудно ми е, когато в книжките има животни като заек, сърничка, да, и такива животни, които нямам представа как издават, какви звуци издават. Съответно, той просто ми ги посочва и започва да повтаря, докато не му кажа как правят, примерно пингвин, панда. И тъй като много настоява да му кажа как правят, в някакъв момент си измислям нещо и продължаваме нататък, но гледам да не му го повтаря много, че да не вземе да го запомни. И така, книжките наистина са голям интерес, много се кефи, много се забавлява. Казваме новите придобивки на мама. Раничка, абсолютно обикновена, за да може да побира на мама нещата, на Влади водат, памперс и най-важните работи. И естествено за някакво събитие или някъде, където трябва да се ходи, една дамска, малко по-семпла чанта. Ето. Тъй като мама не си е купувала нищо от не знам кога. Ето е раничка. Как е раничката става? Това, което съм чела, че на тази възраст правят, естествено, че проявяват интерес към картинките и също така най-често, примерно, могат да посочват, като им кажеш къде е котото, къде е кучето, къде е еди какво си. Той към момента го прави навън, към книжките по-скоро не е толкова често. В смисъл, случвало се, разбира за какво става въпрос, но не ми ги посочва. По-скоро ми казва кое как прави, но не му е интересно аз да му казвам кое как прави. Тук към тази точка по-скоро малко по-различно действа малкия и има повече интерес към самите звуци, отколкото толкова към картинките. Паднахме в едно много хубаво заведение. Ето сега ще ви го покажа. Ето, много сме доволни, всичко изглежда много добре, цените са супер човечни. Аз сме в центъра на Банско и е много вкусно, всички са доволни. Да, и малки. И малки е доволен. Той не успя да си избере кое от двете пюрета иска. Бързо! Ние отново сме заедно. Какво е това, Влади? Хайде! Какво са това? И така включваме се вече от наше село. С младши баба и Леля се прибрахме. Бих казала, че пътувахме доста добре. Той спа на прибиране през цялото време, което беше супер. Може би накрая малко се разбуди и порева. Но това естествено е в рамките на нормалното и въобще не се оплахваме.
Вече сме си вкъщи, честно казано бяхме доста уморени от почивката всички, без Влади. Той е пълен с енергия и няма такива проблеми. Проблемите на възрастните. Тъй, че продължаваме с нашата тема. По време на самите книжки, другото, което освен самите животни, коментираме къде е носа, къде са очите, главата, ушите. Пъпчето също предизвиква супер голям интерес и много се забавлява. Не знам защо му е толкова забавно. Кажете дали вашите деца проявяват такъв интерес към пъпчето, но той наистина много му е интересно. Не само моя, на баща му, просто дига, търси си и като го открие и се смее, което с останалите, примерно очи, уши, нос, не се случва, може би защото не са скрити, не знам. Другото, което е свързано с зоната на лицето, е, че се опитва, когато му дам суха кърпичка, се опитва да си духа носа, като по някакъв начин ни имитира нас, но естествено не му се получава. Въпросът е, че се опитва. Също така, когато го попитаме, удари ли се, какво стана? Той просто прави така, че си ударил главата, примерно е паднал и се е подпрял на ръцете си. Но да, всъщност редовно се хваща за главата, че се е ударил, или примерно прави така с ръчичка и казва, нали, и трябва да се цунка, за да мине. В общи линии все повече започва да си опознава тялото и да се ориентира кое за какво е и кое какво е всъщност. Главата вече знае къде е. И продължаваме с двигателните умения, които всъщност са нещо, което най-много се е развил при него. Наистина, значи той проходи още преди годинка, но след годинката наистина започна да става все по-активен и да иска да прави много повече неща, да експериментира. Примерно той можеше да се изправя без ръце, да кляка и така нататък още преди годинка. Но след това започна да иска доста по-активно да се катери по стълби, да се катери по столове, да се катери по нас естествено, по дивана. Доста успешно може да слиза от диван, от леглото. Нашето легло е много високо, между другото. Може би да минем тук кучетата. Да, както ето в момента е неделя. Аз съм на разходка рано сутринта, може би някъде към 9 часа. И вече селото е живо, кучета. Да, това е препратка към предишното ми видео, ако не сте го гледали, за тишината на село. Айде послушайте още малко тогава. Наистина много се опитва да слиза по стълбите, като се пробва да се хваща за парапет. Естествено, другото хубаво, което по някакъв начин се опитахме да го научим, е когато идват стълби да дава ръка. Не мога да кажа, че ни чака. Искаше ми се да спира пред стълбите, да ни чака и да подава ръка и тогава да слизаме. Но търпението все още, как да кажа, е трудно за усвояване, но всеки случай, да, примерно една секунда би могъл да изчака и някой да му подаде ръка, за да слезе надолу по стълбите. Сега поне сме успявали да го опазим, надявам се и занапред да е така, защото наистина стълбите са си опасно нещо, всъщност като почти всичко около нас. Другото, което наистина така много му харесва да прави, е не знам какво друго му харесва да прави. Да, естествено обича да дава 5. Също така може да дава 10, т.е. с двете ръце да пляска. И най-готиното, което поне на мен супер много ми хареса, е, че го научихме да се ръкува и дава здрасти, което е много смешно, защото той си подава ръката така. И понякога, когато имахме на гости едни наши приятели бяха, поздрави ако гледат, той толкова много хареса тяхната дъщеричка, че просто ходеше пред нея, буквално пред лицето и правеше така. Обаче няма как, тя няма как да разбере какво е това, най-малкото пред лицето ти някаква ръка, както и да и Пети го правеше така пред очите, така.
Съжалявам, ако се повтарям, но наистина бяха много сладки и това просто топли ме като се сетя на този момент, защото на тази възраст някак си не общуват твърде осъзнато и това бяха моменти, в които наистина се виждаше, че той проявява интерес и по някакъв начин използва това, което е научил и го показва на другите деца. Другото, което се опитвам да върна отново във връзка с двигателните умения, е това всъщност той да ми дава ръка, когато ходи. Тоест, ние се научихме така, вече да се разделяме, защото не е полезно за него. Той се научи да ходи. Тоест ме пусна, вече не се държеше за мен и съответно го оставих да си щъка, да се отдалечава от мен, да осъзнава, че е отделна личност, защото според мен това е от голяма полза за него. Но след като той разбра, че това може да се случва, започнах да въвеждам отново това да ме хваща за ръка и да върви за ръка, тъй като се движим по улици, движим се в града. Също така той се опитва вече да тича. Все още не е особено успешно, но определено става все по-бърз. И на мен ми е трудно в дадени моменти да го хвана, което естествено е опасно. Съответно се опитвам по този начин той да свиква, че примерно ние навън ще ходим за ръка и когато стигнем градинка, парк някъде, където е безопасно, тогава ще го пускам и тогава вече всичко ще е наред. Това наистина е много полезно. Добро утро! Тъй, че в общи линии ръката се връща отново. За сега бих казала, че е относително успешно. Поне повечето пъти. Също така ръката я използваме и за това той да ми показва какво иска да прави и къде иска да съм, за да може да намалим тръшканията. Това мисля, че вече съм го споменавала. Но сега гледам в това видео наистина да обобща всичко на едно място, за да може мамите, които им предстои или минават през този период, просто да знаят едно друго дете някъде там, какво точно му се случва и по някакъв начин да не се притесняват и да са абсолютно доволни с това, което могат техните деца. Всяко се развива по различен начин и наистина на всяко си му идва времето. Усвояват различни неща по различно време. Друго, което прави, допреди това вадеше мокрите кърпи така, една след друга. Предполагам, че и вашите деца така правят или пък не. Но сега се опитваме да се разбираме, да му кажа, извади си една и си избърши ръцете и той си вади една. Не си бърши ръцете, мисля не по начина, по който да ми свърши работа, но в общи линии така хваща с ръце, пипа я с едната с другата ръка и ми я подава, след което аз мога да го избърша. Но да, мисля, че това е една добра основа или поне по този начин се опитвам да прекратя безбройното вадене на кърпички, като му давам някаква задача, която да върши. Другите задачи, които се опитвам да му възлагам, са да ми помага с това да хвърляме дрехите в коша, да слагаме дрехите в пералнята, от пералнята да ги вадим, да ги слагаме в сушилнята, като последователност никакъв шанс да схване за какво става въпрос. Това също не е целта. Въпрос е да има някаква задача и всъщност той да схване какво е пъхни, донеси, занеси, такива глаголи, които според мен ще са полезни и в други ситуации. Към момента резултатът е, че той безразборно пъха някакви неща в коша, някакви неща в сушилнята и в пералнята. Затова се опитвам всеки път да си напомня да проверявам сушилнята преди да я пускам, както и пералнята, дали случайно не е пъхнал нещо вътре. Тъй като естествено, по-голямата част от времето са затворени, защото се случват бели, влиза вътре и така нататък. Нямам представа дали съм ви казвала, че влезе в сушилнята. Но се опитвам все повече време да ги оставям отворени, за да може той да свиква, да не се вре там и да не прави бели с тях, да не се опитва да им обръща вратите, в общи линии да намаля интереса към тях, като ги направя по-достъпни. Естествено, в резултат на това, което се учим с Влади, е, че чистите ми дрехи
наши дрехи, които бях изправила. В един момент ги намериха в неговия кожа за мръсни дрехи, но това си е част от нещата. Естествено, понякога е просто безразборно ги вади. Действията не са особено осъзнати, но реално е необходима доста практика на новите неща, които усвоява, докато може да наистина да започне да ги използва по някакъв начин в нашата категория разумно. Наистина основното нещо, което забелязвам е, че едно ново умение просто трябва много пъти да се направи, за да може това да стане устойчива невронна връзка на действие, следствие и така нататък, за да може да се случат нещата. В общи линии е супер интересно да имаш дете. Много е уморително, но и е много интересно. И неща, които наистина така ги усвои доста бързо след годинката, е да пие от шише, тези, които са обикновените бутилчици минерална вода с шише с дозатор. От тях пие. В началото беше голямо уливане, но всъщност хубавото беше, че разбираше как работи точно засмукването. Схвана го, но много се уливаше. Супер много се уливаше. Влади старши беше в шок, че го оставям така да се къпе, защото буквално аз му давам шишето, той пие малко. Реално уливането се случваше, когато иска да спре да пие вода. Няма как да знае да го изправи и просто шишето седеше така и му се изливаше в пазлата. И в общи линии почти след всяко пиене го преобличах, блуза, панталони и така нататък, но според мен тези усилия си струват от моя страна, за да в името на това той да се научи. Естествено си пие още и с шише с сламка и по-старите шишета, гледам да му оставя всички варианти, за да може да свикне да се адаптира кое колко пуска, да не се дави от едното и така, но наистина това да започне да пие от тези обикновените шишенца малка минерална вода беше супер полезно, защото има и големи такива. Поне за нас е доста полезно. От гледна точката на умения на храненето, предимно предпочита да яде с ръце. С лъжица му се получава, но не е толкова добре, че просто да го оставя така, да му остава яденето и той да си яде и аз съм спокойна. По-скоро с мое съдействие и трябва да се включа, за да може да съм сигурна, че се е наял. Иначе в даден момент прераства в игра, но определено става по-сръчен. Знам, че много деца, може би на неговата възраст, вече ядат с лъжица, с вилица, тотално самостоятелни. Ние не сме напреднали толкова много от гледна точка на храненето. Това не ме притеснява. Не съм видяла някой възрастен да яде с ръце. Тъй, че смятам, че ще се научи. Интересно му е. Просто към момента е по-фокусиран да усеща храната с ръце. Другото, което наистина така му е интересно да прави и което се учим активно, бих казала, е всъщност обличането, обуването и въобще приготовленията за навън. Мисля, че това са полезни умения, не просто заради детска градина, ясла и така нататък, ами и заради самия процес, тъй като той всъщност се изнервя, когато аз го обличам, оправям и така нататък. И според мен, когато го въвлека в това нещо той да прави, мозъка му участва в това и се разсейва и забравя да мрънка и да се тръжка, защото всъщност мисли това как, това онака, така ли да си пъхна крака и така нататък. Тъй, че към момента се опитва да си обува обувките, т.е. седи изправен, дига си крака, мушка го, натиска, естествено аз закопчавам, няма как да очакваме твърде много. Но да, после другия крак и по този начин се обуваме. С обличането не му е толкова кеф още, не го умее, но работим по въпроса. И последното, когато няма кофа до нас, има някакъв буклук, който много иска да вземе, или примерно си изтърве храна, която много иска да я дигне, нищо че аз казвам, не, това е на котето, на кучето, хайде да остави на котето то да си хапне, го
учат да настъпва. Тоест настъпи го и той го настъпва и така се кефи и може да приема, че задачата е свършена и може да продължи към следващото нещо. Все едно мозъка му казва, да, тук сме готови. Тъй като не съм сигурна дали го казах. Друго, което може да прави е, че го казва, че е на една годинка и колко голям ще стане, което, поне по мои наблюдения, е много често срещано като нещо, което да учим децата, или поне хората много често го питаха на колко си годинки, колко голям ще станеш, и всъщност аз за това го научих, защото те го питаха, а някакси за мен не е някакво особено жизнено полезно действие и не го бях научила, но след като само тия хора го попитаха, реших да го науча, да може те да не се разочароват и да им донесат тази радост, детенцето да им отговори. Той естествено отговаря избирателно, почти на никой не отговаря навън, ама поне аз съм спокойна, че фактически го знае, просто не желая да го каже, което вече си е в неговото поле. Аз съм дала каквото мога. И така, хора, много благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала, ако ви е било интересно. Щом сте стигнали до тук, предполагам, че ви е било интересно. Затова абонирайте се, харесайте, пишете коментари. Ще се радвам да разкажете при вас как са нещата, как се развиват, как са били някога. Аз естествено съм в процес на учене. Има още много неща, които Влади трябва да усвои, но първо майка му естествено трябва да усвои. Основното, на което майка му трябва да се научи, е да ни разделя като личности и да не говоря на ние. Работя по това, но естествено все още не съм го усвоила. Двамата с Влади се учим заедно и така, наистина ще се радвам да продължите да гледате видеята в канала. Може да видите предишните видеа, които сме правили. Едно от последното е за живота ни на село и всъщност какви са плюсовете, които аз виждам в него, каква е нашата реалност. И така, ще се радвам да се видим в следващото видео. До скоро и до нови срещи! Living life every day.